Наскоро попаднах на едни видеа в социалните мрежи, които бяха свързани с разчистване на дома, подреждане на пространството, освобождаване от излишни вещи. И ми направи впечатление как специалистката там помоли хората, преди да започнат с разчистването, да коленичат в стаята и да благодарят. Да благодарят просто за това, което са имали и им е служило толкова дълго време. Даже ги караше да прегръщат всяка една дреха, всеки един предмет, който ще бъде изхвърлен от тук нататъка. Беше ми интересна една такава благодарност, която като че ли увисва в празното пространство и е безлична. Не е насочена конкретно към някой, а е просто такава една генерална благодарност. Колко е хубаво, че като християни ние познаваме източника на нашите благословения и когато благодарим, ние го правим лично и директно към нашия Бог, защото знаем, че Той е именно този, който дава всичко в живота, което имаме и за което сме признателни и за което можем да благодарим всеки ден.